Нямаше възможност да влезем навътре в града. Опитахме се да намерим хотел, къща за гости, някъде, където да пренощуваме на топло поне. Свързах се с няколко човека и всички казаха, че в Айтос всичко е заето. Ние сме били около 500 коли нагоре, имаше автобус при нас, пълен с хора, които също останаха около тази бензиностанция. Цяла нощ не сме спали. Около 4 нещо, 5 часа сутринта се струпахме една огромна опашка в бензиностанцията. Всеки искаше да вземе вода, храна, защото не се знаеше, нямахме информация до колко часа ние ще бъдем там и трябваше да изкараме реално с по 2-3 литра вода, тъй като всеки гледаше, хората бяха много толерантни, между другото. Имаше много народ, имаше малки деца, семейства. Никой не тръгва да се кара с останалите хора, както обикновено се случва по магазините, особено пък по Коледа каквото е. Такова нещо нямаше. Хората бяха много спокойни. Питахме кой от какво има нужда, ако можем да помагаме едни на други. Наложи се на едни жени, се опитахме да помогнем, които излязоха от автобуса, докато бяхме в колоната. Се налагаше да излязат, паднаха в канавката, не можеха да излязат. Беше много сложна ситуацията, голям студ. Ние видяхме над 20 тира по пътя от Айтос към Бургас, които бяха отбили. И според мен оттам дойде проблема. Всички тези тирове трябваше да бъдат спрени и просто да изчакат да мине лошото време. И също така бих предложила на хората, които ще пътуват, аз тази седмица няма да мръдна никъде, разбираемо, просто на всеки, който смята да пътува този уикенд, нека да помисли преди това и да помислят за алтернативни маршрути. Било то използването на влак или нещо по-сигурно, защото, както видяхме, с автомобили, с автобуси, не винаги е сигурно, че ще стигнеш.